Предаването е Бизнес Старт. Най-голямата лаборатория за космически изследвания в България бе открита във Висшето военноморско училище Никола Вапцаров. Залата, наречена Азимов на името на писателят фантаст, стана факт с безвъзметната подкрепа на световният лидер в сферата на наносателитите и космическата инфраструктура Endurosat. Лабораторията включва високотехнологично оборудване и предоставя конкурентни условия за създаване на следващите успешни космически мисии. Повече по темата сега разговаряме с Райчо Райчев, създател и изпълнителен директор на Endurosat. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте наш гост днес. Господин Райчев, открихте най-голямата лаборатория за космически изследвания в България, която съществува вече. Какви са основните приоритети на лабораторията? Върху какви изследвания ще се съсредоточат учените там? Аз съм щастлив да кажа, че това всъщност е втори проект. Само за няколко месеца ние създадохме и също много модерна лаборатория в Софийския университет. Целта на тези лаборатории за нас е много ясна. Искаме да създадем практики, на практика искаме да създадем основите на практическо космическо обучение в областта на инженеринга и технологиите. Тези лаборатории са доста основна част от нашия мастър план за създаване на реален космически сектор в България. Щастлив съм да кажа, че за 9 години Endurosat безвъзмездно продължава да изгражда не само собствени обучителни програми, а сега еволюираме и в магистърски програми заедно с три от основните университети в България, в Софийския университет, в Военноморската академия и Военновъздушното училище. Разкажете ни малко повече за магистърската програма, от кога стартира и как ще се казва, за какво ще бъде? Целта ни е на практика да създадем основите на космически сектор. За да създадем такива основи е необходимо да имаме технолози и инженери, които са с достатъчно добър капацитет, за да бъдат полезни в конкурентния глобален космически бизнес. И нашата роля тук е да създадем основите на нов тип образование за инженери, което е 70% практика и 30% лектория, а не обратното. Идеята ни е, че за да станеш добър технолог или инженер, ти трябва да практикуваш. И точно там идва и ролята на тези лаборатории. Лабораторията във Варна е доста безпрецедентна и сме много горди, че успяхме да направим напълно е финансирана и създадена от нас само в рамките на 45 дена. Вътре могат да се обучават едновременно до 50 човека. Най-важното в тази лаборатория е, че всичките компютърни системи, всичките софтуерни продукти, които са необходими на една компания като Endurosat да създава на практика от нулата цял космически кораб или сателит, ги има в тази лаборатория. Освен това ни дарихме на Военноморското училище авионика, цялостна авионика за сателит, наречен настолен сателит, чрез което студентите от ден едно ще могат да се докоснат физически до най-новите технологии на Endurosat и съответно чрез тях да разберат докъде са стигнали в реално отношение технологичното развитие и прогреса в областта на сателитите и космическите системи. Тази лаборатория всъщност включва и тези софтуерни продукти. Сме много благодарни нашите американски партньори и български партньори, които предоставиха всъщност софтуера в лабораторията. Така че, когато дойде един студент, той направо реално отива на първия си работен ден в космическия сектор, а не отива да му се четат лекции, които са абсолютно безпредметни и отдавна съдържащи удобна и релевант информация за сектора. Да, вашата компания обръща сериозно внимание именно на образованието, което може да се създаде у нас. Това ли смятате, че е едно от най-важните неща, именно практиката в нормална среда, в истински условия? Аз съм готов да кажа, че всъщност ние създадохме първо в България обучителна програма, наречени космически предизвикателства преди 15 години. И всъщност Endurosat е продукт на нашата собствена обучителна програма. А пък магистърската програма, която сега много се вълнуваме и ще започне октомври месец в три университета в България, е следваща крачка в развитието на такъв тип образование. Космос без добри технологии няма как да се създаде. Нали? Това никой няма илюзията, че космическия сектор са нискъпи технологии, които се телепортират от някъде. Нали? Имате нужда от човешкия капитал. Най-ценното нещо всъщност е човешкия капитал. И в рамките на тези 15 години ние се научихме каква огромна стойност добавена има реално за образованието, практическото образование. Тоест, от ден едно студентът, кадетът да може да се научи да има комфорта, когато пипа буквално сателитни системи, да започне да ги разбира, да започне да решава реални инженерингови проблеми, да започва да създава сателит си реални инженерингови продукти. И целият ни фокус в образованието, което сме правили последните 10 лет и половина, е свързано с практическите обучения.
Така че за нас тази магистратура е доста голям експеримент. Тя ще бъде подкрепена от много голяма част водещи топ експерти в образователната част на космическия сектор, но и предприемачи и изпълнителни директори на топ водещи компании от целия свят, които ще идват на крака в България, за да можем да покажем пълната палитра на възможности в световния космически сектор на тези студенти. И когато един студент прекара година и половина в тази магистратура, той ще излезе с де-факто една година практика в космическия сектор, което е безпрецедентно и според мен се различава драматично дори от най-добрите обучителни програми в момента в Европа. И ние много се вълнуваме от факта, че може да сме първопроходци в образованието, свързано с космически инженеринг и технологии, по същия начин, по който от едно таванско помещение създадохме един от лидерите в сателитния пазар. Това означава ли, че България може да се превърне именно в обучителен център на инженери от цял свят? Тоест, ще стане ли тази програма привлекателна и за чуждестранни студенти? Абсолютно да. Всъщност програмата ще е на английски. Точно с идеята да бъде отворена първо към водещи технологии и преподаватели от целия свят. И второ, защото космически сектор е толкова глобален и толкова малък, че ако един студент или кадет не владее добре английски, то реално неговото бъдещо. Неговата бъдеща реализация в този сектор става доста трудна. Как ще се реализира всеки един студент, завършил тази магистърска програма? Естествено, ако желая да продължава да се реализира в тази сфера. Ние сме много развълнувани от факта, че разбира се, надяваме Ендуросат да стане дом на голяма част от тези студенти, но всъщност по-големият ни план и надежда е чрез тези програми да създадем основите, пак казвам, на цял икономически и космически сектор в България. България има достатъчно добри наброй инженери. Ако те бъдат научени в принципите и условията на космическия сектор, тези хора могат да бъдат изключително добър workforce за бъдещите космически мисии и програми на цяла Европа. Имаме всички перспективи в България да бъде хъб на космически иновации и технологии. Не само покрай нашата собствена компания, но покрай логиката, че ако можем да подготвяме практически насочени кадри в индустрия, която току-що се развива и буквално в детските си години, България може да играе много сериозна роля и в европейски, и в глобалния пазар. Какъв тип технологии, какъв тип изследвания ще бъдат разработвани именно в лабораторията? И нека да поговорим за това, по какъв начин тези технологии, тези разработки всъщност помагат на икономиката у нас. Хората обикновено не си дават сметка, че космическите услуги, космическите данни са основополагащи за съществуването на модерната икономика. Няма икономически сектор, който да не зависи за съществуването си от услуги, свързани с космически системи. Тоест наблюдение на Земята от космоса, навигация, комуникация. Само си представете вашия живот без метеорология, без комуникация, без навигация. Ние се връщаме в средновековието. Проблемът е, че тези системи са в орбита и не ги виждате на дневна база, както виждате пътищата и магистралите. И смятате, че космическите инфраструктури са си там като дадено, но всъщност те са витални от една страна за съществуването на модерния свят, от друга страна е витално да бъдат поддържани, да бъдат апгрейдвани и доработвани през цялото време. Всъщност, в тези лаборатории, които създавахме, особено в лаборатория Азимо във Военноморското училище, в основата си започваме буквално изграждането на капацитет и способности чрез първите ни космически кадети в тази лаборатория да бъдат създадени мисии за отбрана, мисии за наблюдение на Земята от космоса с цел наблюдение на граници, да бъдат създадени първите продукти, услуги, свързани с цивилна отбрана, т.е. при бедствие и авария да може да се реагира по-бързо, трябва да имате информация и картина на време, какво се случва, когато изпращате един екип да спасява човешки животи. Още по-важно е, ако можем да предотвратим поне частично случването на бедствия и аварии или поне приемтивли да се спасат хора от области, които биха били застрашени. Така че имаме много конкретни космически мисии, които очакваме буквално в следващите няколко години да бъдат изстреляни в орбита мисии, създадени от космически кадети в тези лаборатории. Къде се позиционира България именно в космическия сектор? Аз съм оптимист, че България може да играе много сериозна роля в космически сектор. В момента сме никъде. Нали, в момента България все още няма космическа агенция. В България, макар че се работи за първи път смислено по въпроса, нямаме бюджет свързан с космоса като държава и нямаме никакъв национален приоритет свързан с космоса. С бързи крачки обаче това нещо може да бъде променено. Големия шанс е, че пак казвам, космически сектор е в своите детски години, което означава, че де-факто
Ако сега започнем изграждането на, например, космическа агенция, тя може да бъде съобразена с реалностите на 21 век и с реалностите на 24-та година, а не да бъде създана както повечето европейски космически агенции, като една доста по-консервативна и неработеща добре към днешна дата структура. Тоест имаме големия шанс, че тъй като нямаме нищо, може да започнем направо с това, което в момента е с стъпки, с които в момента са смислени за изграждането на целенасоченото изграждане на економически и технологичен прогрес в страната. Както се казва, по същество. Точно така. Другото, което е, че, например, космическа агенция не бива да е поредното мъртво държавно тяло, което има безмислен наброй хора, от които половината са бътовчеди на някой друг, а може да е реална агенция с много малко наброй експерти, които имат доказан международен опит в тази индустрия. Защо? Защото представете си да дойдат в България 2 или 3 така начин космически стартап. Хората не си представят, че космически стартап означава компания, чието начално финансиране обикновено са стотици милиони евро. Представете си това, какво означава за българската икономика да се създадат стотици нови работни места on the spot и да се създават технологии и технологичен прогрес, дошъл от Запад в нашата територия, стига ние да искаме да създадем елементарни условия с тези компании, елементарна икономическа сигурност, че няма да имат някакви шоу-стопъри, нали, нещо, което пречки пред тях, когато разработват тези технологии. Кои са елементарните условия, които трябва да започнем, за да може именно тези стартъпи да станат, България да стане привлекателна за тях? От една страна трябва да видим как да създадем българска суверенна космическа програма. Държава без суверенитет в космоса е обречена като цяло. Затова е толкова витално да проработи добре образователните програми, които правиме ние и се надяваме с общи сили да създадем с много бързи темпове конкурентно космическо образование. От друга страна, трябва да поканим света да работи с нас и ние да работим със света, защото да сме си първи на село, както се казва, нали, да си стоим и да се бием в гърдите по националистични и малумни принципи, няма да проработи никога. Но ако успеем да създадем елементарни условия, икономически инициативи, които да привлекат и да устойностят логиката на една космическа компания да премести частично офиса си от Щатите или от Западна Европа в България, което в момента ние се опитваме да направим като ендуросад, да убедиме наши партньори и клиенти да дойдат и да инвестират в България. Ако това се направи в координация с българската държава, т.е. държавата гарантира по някакъв начин сигурността на тази компания, гарантира, че административно тази компания може да движи бизнес си много по-бързо, гарантира, че данъците в началните години на изграждане на капацитет могат да бъдат намалени за сметка на инвестициите, които тази или друга компания ще направят по изграждане на капацитет в България. Тези елементарни малки стъпки могат да променят начина, по който България изглежда на международната космическа карта. Успявате ли да убедите чуждите компании да дойдат у нас? Какво им казвате, за да представите България в светлина подходяща за това те да преместят бизнеса си тук? Ами вижте, аз много се гордя, че Endurosat в момента обслужва 250 космически клиента в целия свят. Имаме хиляди системи, авионики, които ние сме създали в орбита, десетки сателити. Така че неизбежно е, буквално всяка седмица идват водещи представители на водещи космически програми в България. И ние, разбира се, се опитваме да им покажем България такава, каквато на нас не се иска тя да е. И се надявам това да продължи в бъдеще. В момента имаме вече напреднали разговори с две сериозни наши приятелски компании. Приятелски им преди, те са клиенти на Endurosat, от една страна, от друга страна са ни партньори в някои от нашите най-сложни мисии. И започнахме начални разговори да ги убедим, че България би било невероятно привлекателно място за техния следващ развоен център. Какво трябва да е финансирането на космическите приложения и какви са възможните начини те да се финансират? Аз съм много убеден в логиката си либертарианец и вярвам само единствено в принципите на отворения пазар. Тоест, от една страна, просто на държавно ниво трябва да бъде възприет космоса като основен потенциален фактор и приоритет за следващото икономическо развитие, бъдещо. А от друга страна, трябва да има отворени конкурси с абсолютна транспарентност, с прозрачност, в които да бъдат поканени от целия свят компании да се състезават по изграждането на български космически технологии. Съответно, естествено, дай Боже, към онзи момент да има и някакви български компании. Така българските компании, т.е. ние ще се научим как да бъдем още по-конкурентоспособни, така ще сме винаги част от света и така България с малки темпове, с малки бюджети ще може да изгради суверенна космическа програма. Защо? Защото ако държавата се научи да не разсъждава като васал, а като партньор на бизнеса
И като когато държавата се научи, че може би е добре да се плаща за постигнатия резултат, а не за пътя по изграждане на резултата, тогава самите резултати ще бъдат драматично по-добри, защото това изгражда конкуренция, в която най-добрия ще предостави вече услугите, за които данъкоплатецът ще плати. Стои ли под въпрос още какви са ползите за България от асоциираното членство в Европейската космическа агенция? Неизбежният път на България е в най-кратки срокове да стане пълноправен член на Европейската космическа агенция, тъй като това е европейската общност на космическия сектор в Европа, на всички държави. Финансирането, което трябва да бъде осигурено, е доста смешно. Тук говорим за наистина за някакви изключително малки, дори за българския бюджет пари. Въпросът е на експертиза. И тук идва ролята и необходимостта, час по-скоро да бъде създадена Българска космическа агенция със структура, която адекватно да може да направи възможно ускореното приемане на България в Европейската космическа агенция като една от стъпките. Но това да сме част от Европейската космическа агенция не решава вътрешните ни предизвикателства, с които се бориме в момента. И аз смятам, че ние със собствени усилия трябва да построим най-конкурентната и в образователна по отношение на образованието и по отношение на икономиката космическа програма в Европа. Колко време би отнело на България да построи такава стабилна програма? Предполагам, че цял живот трябва да се надграждат, но все пак, да, за да поставим една стабилна основа, колко време би ни отнело? Ами, нашия екип смята, че може да го направим в рамките на година-две. Ние продължаваме да създаваме условията за много конкурентно космическо образование и икономика в България. Продължаваме да даваме все повече работни места с много висока добавена стойност. Гордеем се, че всички технологии, които сме създали през годините, са изцяло построени, измислени, патентовани и разпространени в света от България. Произведени са тук, асемблирани са тук, тествани са тук. Така че пътя е доказано, че такъв път на развитие може да има. Въпросът е вече колко бързо може да го скалираме и по какъв начин с общите усилия. Реалистичното порастване на един космически бизнес, без да има в собствената си среда нужда от неговото съществуване, е доста ограничено. Какви са бъдещите планове пред Endurosat? Най-много се вълнуваме от факта, че започваме след толкова години, си мечтахме да имаме и магистърска програма и наистина да помогнем да създаването на следващото поколение технолози и инженери. Надяваме се, всичко, ако е наред, програмата започва още този октомври. Пред компанията стоят няколко много мащабни предизвикателства. Искаме да разшириме дейностите си по отношение на тестове в тестови среди, да увеличим обема производствения си до степен, в която Endurosat да можем чрез наши системи да осигуряваме доста по-големи космически проекти и доста по-големи космически клиенти. Като цяло в момент към етапа нямаме планове за бъдещи инвестиции. По-скоро сме се концентрирали върху подобряването на нашите продукти и в момента очакваме излизането на пазара на следващото ни поколение сателити. Много ви благодаря за този разговор. Райчо Райчев, създател и изпълнителен директор на Endurosat.